в моят канал. Днес ще играем на Grow a Garden в новия апдейт, който е брутален. Майко! Какво става, бе, брат? То защо има няколко крака, бе, и няколко ръце? Айде, хората ама ще включи GoPro-то да се зарежда и то почна както се мислих стана. Има и тук един някакъв айде! Мале! Новия апдейт е як. Аш, скачаме на високо. Я скочи. Нещо става. Ето хора, Джендел. Майко, Джендел излеча. Ревич, снимаш ли? Мале. Мале хора. Това нещо. Това е единствения канал, който прави такива видеа. Който качва апдейти на Grow a Garden. Това е единствения канал. Майле. Айде дискотека! Дискотека! Има дискотека. Какво ще става пък?